Здравейте, приятели на спорта! Днес ще ви задам един въпрос. Кой е най-полезният спорт? Не е фитнеса. И футбола не е. Йогата. Йогата е хубав спорт, уникален, но не е и той най-полезният. Ще ви дам един жокер. Правим го от когато съществуваме. Не се сещате? Това е ходенето. Искам да ви кажа нещо за разходките. Разходките сред природата са най-доброто средство за лекуване на депресии, а също така и за предотвратяване на появяването им. Разходките създават добро настроение и ще ви кажа защо. Причините са три. Първо, слънчевата радиация, която минава и през облаците, и през дрехите, е жизненно важна за човешкия организъм. Второ, когато се движим, ние зареждаме организма с кислород и раздвижваме целия си организъм. И трето, когато гледаме предмети надалече, ние разтоварваме нашето съзнание и така се освобождаваме от всякакви негативни емоции. Също така бих искал да дам един съвет за тези, които имат нужда от съвет. И съветът е следния. Когато ние, хората, изпитваме емоции, трябва също както животните да ги свързваме с действия. Защото, казано на по-разбираем език, когато изпитваме емоции, ние произвеждаме вътре в нас хормони. И когато тези хормони не се изразходват, както когато калориите, които поемаме чрез храната, не се изразходват, те ни вредят. Затова, какъвто и вид емоция да изпитате, радост, движете се, яд, агресия, депресия, потиснатост, пак се движете, за да може да се оползотворят тези хормони и да се върнем към нормалното ни състояние на баланс. Искам да ви пожелая успех. Надявам се, че съм ви бил полезен и ви пожелавам много усмивки и добро настроение.